се нуждаеш. Другата дарба – слово на знание. Слово на знание е божествено откровение, което ти казва или показва какво се случва в момента или какво се е случило в миналото. Бог ти открива неща за живота на хората или за информация за неща, за които ти няма как да знаеш. И когато той открива тази информация, тя не е за да унижи някого, но за да насърчи някого. Не е за да засрами някого, но за да им помага. И аз съм виждал понякога хора, които не разбират тая дарба, и някой, който се моли за тях, който често Бог употребява в тази дарба, и те казват: страх ме да се моли за мен. Ако почна тук да ми изкарва тайните от живота. Не. Бог няма да изпрати тази дарба, за да те засрами или унижи. А когато дойде Божий човек, който Бог употреби с тая дарба и да почне да ти говори за тайни от живота ти, които никой друг не знае, то ще е за да те насърчи. Да разбереш, че Бог знае какво се случва в живота ти. Има такъв пример в живота на Исус. Той отива на един кладенец и пред него идва една самарянка. И тогава той получава слово за знание на нея. И казва: иди кажи на мъжа си, еди какво си. И тя казва: аз нямам мъж. Той казва: правилно казваш, че нямаш мъж. Защото 5 мъжа си имала в живота си и сега 6-тия, с който си, не ти е мъж. И тя казва: ти откъде знаеш? Ти явно си пророк. Слово на знание. Мога да ви разказвам много истории, но само една ще ви разкажа. Знам за един християнин, който се прибира вкъщи у дома си, влиза в къщата и в къщата е имал крадец и крадеца го напада. И сложил пистолета до главата и му казал: давай парите или ще те гръмна на място. И тогава той християнин в точно този момент получава слово на знание. И му казва: ти имаш баба, която се казва еди как си, тя е вярваща, тя е християнка и точно сега се моли за тебе и за твоето покаяние. И крадеца просто се изплашва, казва: ти откъде ги знаеш тия неща? Махам се от тук, това е някаква лудост и изчезнала. И християнин се спасил и имота си, но Бог употребява слово на знание в този момент. Следващата дарба